Здравейте, аз съм Владко Паскалев и се съжалявам за това, че в предишните клипове казва, че се пише Владко Долна 991, но това беше просто една грешка. Аз се казва, пише се Владко Паскалев и сега снимам втория си епизод на Survivor Minecraft. Надявам се този да ви хареса, както и предишните ми. Сега... Още едно пиле. Доста кокошки бяха, трябва има кокошарник. О, няма изчадия днеска. О, виждам един. Как не го изсрам? Как ме уби сам? О, идва втори рунд. Да се вземем нещата. Бягам, защото ще ме убият. И сега какво ще правим, аз не знам. За начало, като стане светло, трябва да се намеря овце незабавно. Защото ми трябва някой лего, не мога да издържам всяка вечер така. Да подредим всички инструменти. Така. И всичко е готово. Сега ще чакаме. Трябва да се направя една хубава мина, за да имам какво да правя. Значи. Ей, тук така ще почва. Започваме за сега. С добро начало. Сега. Тук. Ще съединим двата входа. И тук продължаваме навътре.
Само, че не може да продължим по-надолу, защото нямаме факли. Което също трябва да търся. И дано да намеря. Защото скоро няма да може да продължим така. Я да видим. Свет на улица. Светло е. Юпи. Но още има големи изчадия, които трябва да се примахнат. Авей, отвори ли ми се праш? А? А? Умря. Една година по-малко. Така. Овце ни трябват. Овце, овце. Тръстика трябва да я вземем. Лесно се намира, но... Умря. Подяло ти една овца няма тука, е. Гледай сам кокошки. За какъв чеп мисля тези кокошки? Имам се вече кокошки. Замена. Сега да търсим овци. Там да не се загубим. И няма овце. Добре, имам по-важна задача. Трябва да намерим в въглища. Така, имам доста тръстика. И нямаме място къде да я сеем. Това е проблема. Малко. Малко семенца. Аз ще поувуваме малко. И овец съм. И ривър съм. Мрежи животно. Чето. Умре. Доста странно изглежда къщата. Странно. Основен ремонт. Чипвам под вода. Отвори себе. Така. Още малко кокошки. Няма. Сега тук сейми малко. Тръстика. Жито. Ай, това крайното са... картофите, което знам. Екстра. Откъде? Ти ще бъдеш обезглавен. Сега...
Трябва тук някъде да направим един убав кокошарник. Така да се каже. Убав, убав, колко да е хубав. Най-мраза да разчиства. Тук за сега е добре. И тук започваме. Правим основите. Горе-долу на око. Така. Много е малко. Горе-долу така. Така става по-бързо. Така. Не стигна. Малко ще заприлича на къщата, ама... Няма лошо. Сега... Да оправим малко къщата. Гаси точно. Проверим има ли пиленце. Къща направихме. Кошарника остана. Трябва по-бързо. Така. Да направим хубави оградки. Сега е супер. Малко още. Трябва да направим. Всъщност, толкова стига. И свърши. Винаги трябва да имаш дърво повече.
дано да стигне поне това за покриването. Но предполагам, че няма да стигне. Да няма да стигне. Ех, мамичката му, само още двечки бе. Трябваше да има. Приключваме. Чорти, сега ще излязат изчадят адове. Добре, що не разци? Сега да направим и две стълбички. Така. Макар че станаха 8. Нещо много ми намаляха кокошките. Изведнъж. Ясно. Сега, какво трябваш да правим? Значи, тук слагаме ще най-важното. Дърво. Камък. И тук така слагаме пръста. Тук слагаме въглищата. Метала. Желязо по-точно. И другите джинджури и капелестон. А пак тук и слагаме всякакви бутуци. Като няма да се не може да слагаме. Yeah.
Thank you.
Давай, сега ядах. Гачи бързото. Огладняваме. Сега пък няма с какво да привлека кошките. Мрава работа. Сега ми толкова са. Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Ами, сега пък една кошка няма. Две кошки по начало стигат. Най-зерни на бича. Ела така бе. Ари бе, гледай я. Косаха малечка. И сега, ако имаме късмет, ще има пиле? Няма. Аз и моя късмет. Така. Джаста праста и айде пилето. И така приключва втория епизод на Майнкрафт оцеляване, Survivor. И да ви е харесал. Чао от мен!